В емисията ще видите: броят на жертвите от силното земетресение в Турция и Сирия продължава да нараства. Български Червен кръст започна кампания в помощ на пострадалите от земетресението. Японското външно министерство потвърди, че се надява на мирен договор с Русия. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Директорът на службата за извънредни ситуации на Турция Юнус Сезер съобщи, че броят на загиналите от земетресението в страната непрекъснато нараства. По данни на службата, над 14 000 души са ранени, а над 6 000 сгради са разрушени. В Турция бе обявен 7-дневен национален траур за жертвите в опустошителните земетресения, които разтърсиха югоизточена надолу. Екипи за търсене и спасяване с кучета от планинската спасителна служба на БЧК отпътува за Турция, за да се включи в спасителните дейности на място. Организацията има готовност и да предостави хуманитарна помощ от бедствения си резерв. И в момента опитни и специално обучени екипи работят при изключително тежки условия на терен, като тяхната основна цел е спасяването на ранените и пострадалите. Предстои да бъде извършена оценка на дългосрочните нужди, за които колегите от турския Червен полумесец ще предоставят допълнителна информация, уточниха от БЧК Бургас. Обявената национална кампания на Български Червен кръст е за събиране на парични средства. Обявена е сметка и всеки, който желая да помогне, може да изпрати SMS на 1466. В момента на нашите колеги от София, националното ръководство, първи стъпки са предприети в партньорство с държавата и турския Червен полумесец. Изпратени са 12 спасители от планинската спасителна служба, заедно с обучени кучета, за да могат да и вече са на терен и работят на място, защото първата и важна задача в момента е да се спасят повече човешки животи. Т.е. това е най-важното. Бургаски граждани имат готовност и желание да окажат помощ на пострадалите от земетресението в Турция. Йордан е бургаски моряк. Заедно със свои колеги очаква да потърсят помощта му. Аз мисля, че мога да помогна с физическа усилия, включително с транспорт. Евентуално, ако има нужда да се превозват включително специализирани служби като спасители, като отдела и такива неща. Физически бих искал включително да участвам в тези операции там на място, не знам по какъв начин. Но съпричастността ми за пръв път може би така ми кара да проявя тая инициатива и както се видяхме пред сградата на Червения кръст. Част от приятелите ми са съпричастни, може да се самоорганизираме да помогнем с коли, с транспорт, включително с физически усилия, ако това е съвместимо с работите, които в момента са в Турция. Неистовите усилия за спасяване на стотици затрупани под развалините хора продължават след мощното земетресение в югоизточна Турция и северна Сирия в понеделник сутринта, което погуби хиляди хора. Хората от двете страни на границата бяха събудени в 4:17 часа местно време от силен трус, който ги изкара навън в мразовитата дъждовно снежна нощ. Последвали са поне още 120 вторични трусове, едини от които почти толкова силен, колкото първия по данните на турските власти. Първият трус, магнитуд 7,8 по Рихтер, разтърси района на град Пазарджък, окръг Кахраман-Мараш, а часове по-късно, около 13:24 местно време, ново силно земетресение с магнитуд 7,6 разлюлява същия район. Президентът на Турция Реджеп Ердоган нарече земетресението най-крупното в историята на страната от земетресението в Еринджан през 1939 година, когато са загинали близо 33
Президентът на Турция Реджеп Ердоган нарече земетресението най-крупното в историята на страната от земетресението в Ерзинджан през 1939 година, когато загинаха близо 33 000 души. Можете да подкрепите кампанията на БЧК и с SMS на кратък номер 1466 към всички мобилни оператори. Нидерландецът Франк Хокер Бейтс предсказал с точност мощното катастрофално земетресение отнело хиляди животи в Турция и Сирия 3 дни преди да се случи. Прогнозата си той направил на 3 февруари в профила си в Twitter. Той е прогнозирал в социалната мрежа, че рано или късно ще има земетресение с магнитуд 7,5 в този регион – Турция, Йордания, Сирия и Ливан. Към публикацията е добавил карта, на която с абсолютна точност е очертал и епицентъра на труса. Хокер Бейтс работи за изследователският институт Solar System Geometry Index, който се занимава с изчисляване на данни, свързани с конкретните геометрични позиции на Слънцето, планетите от Слънчевата система и Луната. От института твърдят, че когато тези данни се изобразяват на специална графика, тя лесно показва къде предстои по-голяма сеизмична активност. При това графиката представя предстоящите възможни трусове, обикновено в рамките на 3-4 дни, преди те да се случат. Именно такава карта, създадена въз основа на позициите на планетите, бе публикувала в профила си и нидерландецът. Тъй като заниманията му го сродяват много повече с астролозите, отколкото с класическите учени, прогнозата му 3 февруари веднага предизвика вълна от възмущения сред сейзмолозите, които не спестиха дори обидни определения като лъжеучен. Нападките продължиха дори след като прогнозата на Хокер Бейтс и института му се сбъдна. Интересното е, че Solar System използва термина съвпад на планетите, който е част и от речника на астролозите. Те признават, че често ги атакуват учени с аргумента, че планетите не могат да влияят върху Земята, тъй като разстоянието между тях е твърде голямо, за да може гравитационната им сила да бъде от значение. Атаките срещу Франк Хокер Бейтс обаче само засилиха интереса към него и организацията, в която работи. Публикацията му до момента е посетена от над 41 милиона души. Японското външно министерство отново потвърждава фокуса си върху мирния договор с Русия. Японският външен министър Йошимаса Хаяши заяви, че Токио все още се стреми към сключването на мирен договор с Русия. Йошимаса Хаяши каза още, че що се отнася до въпроса за северните територии, нашата дипломатическа позиция, според която сме насочени към сключване на мирен договор с Русия след разрешаване на проблема с териториите, не се е променила, каза той. По думите му, това е един от най-важните приоритети на правителството. Премиерът Фумио Кашиди също изрази своята позиция по този въпрос. Фактът, че 77 години след края на войната въпросът за северните територии не е решен и няма мирен договор между Япония и Русия, е изключително жалко. Японското правителство се ангажира да разреши териториалния проблем и сключване на мирен договор, каза той, говорейки на годишния митинг на партията си. Нова специална банкнота с образа на олигарха Христо Ковачки емитира Greenpeace България, за да отбележи блокираните реформи в енергетиката. Тя беше представена от активисти на екологичната организация със светлинна акция пред Народното събрание, Министерски съвет и президентството. Това са трите институции, които с действията си от последните седмици се опитаха да стопират всякакви реформи, които биха довели българската енергетика в 21 век и биха разклатили позициите на системни замърсители с тежка корупционна история. С помощта на иновативната технология на фотографията с PixelStick, Greenpeace извади на светло олигархично корупционните зависимости между властта и енергийните олигарси, които виреят най-добре на тъмно. Освен силуета на Ковачки, сред атрибутите на юбилейната банкнота са водни знаци с пушещите комини на ТЕЦ Бобов дол. Номиналът е 60 лева по повод скорошната годишнина на консултанта, който крие връзките си с картел от фирми в енергийният сектор в България зад мрежа от офшорни компании.
На 12 януари парламентарно мнозинство от целият политически спектър унищожи амбицията за декарбонизация, като почти единодушно гласува за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост в частта за намаляване на въглеродните емисии в енергийният сектор с 40% до 2026 година. Депутатите на практика провалиха възможността за плавен преход отвъд въглищата, който би започнал с най-старите и замърсяващи инсталации, отдавна опериращи отвъд експлоатационният си живот. Така централите, свързани с Христо Ковачки, получиха лиценз за замърсяване. Така се разделяме, госпожо и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!